Повечето хора не ядат достатъчно плодове и зеленчуци. Това е заключението на специалисти по храненето, на Световната здравна организация, на Американския онкологичен институт. Всички тези важни здравни институции дават често срещаната препоръка. Всеки ден яще поне по 5 порции плодове и зеленчуци от различни източници. Те са единодушни, че пълноценното хранене е в основата на доброто здраве и че плодовете и зеленчуците са доказали способността си да намаляват рисковете от появата на много хронични здравословни проблеми. Мнозина от вас отправиха молби към нас да ви помогнем да се храните по-пълноценно, за да се радвате на добро здраве. Ето защо създадохме продукта 18 от природата. 18 от природата на Forever Living Products е уникална комбинация от 18 различни плодове и зеленчуци, събрани във вкусни дъвчащи таблетки, които могат лесно да се приемат както от възрастни, така и от деца. Всяка дневна доза от 4 таблетки ви осигурява антиоксидантния еквивалент на 5 порции плодове и зеленчуци. Полезните за здравето свойства, които плодовете и зеленчуците притежават, са многобройни и всеки разумен човек трябва да консумира препоръчителните количества. 18 от природата съдържа важни съставки, които осигуряват на организма енергия, витамини, минерали и антиоксиданти. 4-те таблетки не само ви предлагат дневната доза плодове и зеленчуци, но са подкрепени от много научни доказателства за това как конкретните съставки поддържат и подобряват здравето. Направихме проучване сред дистрибуторите и клиентите на Forever, защо не консумират по-големи количества плодове и зеленчуци. Вие ни казахте, че в днешното забързано ежедневие това просто не е практично, а и мнозина споделиха, че не харесват вкуса на плодовете и зеленчуците, които се продават на пазара днес. Вярвам, ще се съгласите, че 18 от природата е добър отговор и на двете предизвикателства. Световната здравна организация препоръчва не само да ядем плодове и зеленчуци всеки ден, но те да бъдат разнообразни. В диетата си трябва да включваме червено-виолетови, жълто-оранжеви, а също и зелени плодове и зеленчуци. Ето защо Forever разработи 18 от природата, чиято формула е добре балансирана и включва 8 червено-виолетови, 7 зелени и 3 жълто-оранжеви плодове и зеленчуци. Яденето на цели плодове и зеленчуци, като тези в новата хранителна добавка на FLP, е начинът, по който природата ни поднася важните, но иначе неприятни на вкус витамини, минерали и антиоксиданти. Натуралните плодове и зеленчуци са свежи и вкусни, но за съжаление нашата способност да ги рафинираме е довела до създаването на прекалено сладки, но бедни на хранителни вещества продукти. Патентованата формула на 18 от природата включва плодовете и зеленчуците с най-полезни качества за поддържане на здравето. Грозде, ябълка, сини боровинки, бъс, червени боровинки, малини и екстракт от гроздово семе са съставките, които подкрепят имунната система със своите антиоксидантни фитохимикали. Ресвератролът, съдържащ се в гроздето, е доказал полезното си въздействие върху имунитета, като той също така притежава и свойства, подпомагащи работата на сърдечно-съдовата система, на очите и на нервната система. Изследванията сочат, че в ябълките има повече фосфати, от който и да било друг плод или зеленчук. В сините боровинки пък откриваме рекордно количество антиоксиданти, противопоставящи се на процесите на стареене. Плодовете на бъза съдържат по-големи количества витамин С от повечето билки, а червената боровинка е особено полезна за здравето на бъбреците и пикочния тракт. Смята се, че рутинът, който откриваме в портокалите, грейпфрута, жълтите и зелените лимони, подпомага действието на ставите и кръвообращението. Бананите са известни със съдържанието на калий и способността да поддържат здравословни нива на кръвното налягане. Морковите, зелето, карфиолът, целината и зеленият фасул са прочути със своите фитохимикали, които допринасят за добро общо здраве, благодарение на способността им да елиминират свободните радикали в тялото. Киви, сините сливи, червената камба, тиквичките и магданозът са отлични източници на витамин С, а също така подпомагат храносмилането и здравето на очите. Както сами виждате, 18 от природата е вкусна, лесна за приемане хранителна добавка, която покрива дневните нужди от антиоксиданти от плодове и зеленчуци. Само 4 таблетки, 18 от природата на ден, ще ви помогнат да поддържате тялото си с плодовете и зеленчуците, от които то се нуждае, за да е здраво. Forever Living Products ви предлага новия продукт 18 от природата и ви гарантира, че независимо какво ви е подготвил денят, полезните антиоксидантни свойства на 5 порции плодове и зеленчуци са на ваше разположение по всяко време. За ваше здраве!